диетата и дали тя е правилна, не е правилна и дали може да се носи като медальон или амулет. Да, за тази розата, която ти лично си виждала. Тя в интерес на истината, в тези земи в Балхара има един жрец от дърво, изрязан целият такъв като идол, на който на гърдите му е изрязана точно така розетата, но истинската розета, която аз съм държал в Националния исторически музей, тя е с халка по средата и не е правена да се носи вертикално, тя лежи хоризонтално. Да, тя е както старши научния сътрудник Петър Добрев я нарича такъв небесен компас на българите. И аз я изпробвах на цяло Розовец, има един мегалит. То въобще в Сърня на Средна гора има удивителни мегалити, които са абсолютно непроучвани. Само Валерия Фол изследва един там мегалит от всичките. Аз съм ходил на този, на братята се нарича, два камъка, два менхира върху една скала. Един е висок 5 метра и мъничко, там няколко сантиметра, другия е висок 4,60 няколко сантиметра, стоят върху една скала без да са закопани, неподвижно. Между тях е точно 1 метър разстоянието, те са плоски камъни, високи, плоски са, те долу-горе са така широки са, обаче иначе в дълбочина са доста по-дълги. И влязох с този компас, както е вързан, в посока изток-запад, защото точно процепа между тях е изток-запад. Щом тръгнах, това започна веднага компаса. Върти се. И спря се с обърнат с мен към страната на Меркурий. Меркурий е страната на Хермес, това е страната на пътя към отвъдното, към портал на порт. Значи това е портал към отвъдното, към оная част, за която и тук на Самотраки ни интересува. Като стигнах до източния и край, аз се обърнах и отново застанах, пак така си съсредоточих, нали, отново да ми покаже какво ще избере сега махалото. Тръгнах с него, вече пък от изток към запад, отново то се въртя и отново се обърна с рамото си, което е Меркурий. Отново ми показа перфектен портал за надолу, за ново място. Удивително работещо нещо. Тя Слънчевата е на Бузовград, нарича Фол. Тя е... Там те братята, аз го знам като братята това, което е на Трозовец. Ходиш с един планински водач, Сорка Василеш, И това е много история, Римска империя, много интересно, там ходим на тия. Има, то там има едно като сателитна чиния, има един долмен, много голям, може би най... Да, всичките тия са много, много интересни там има. Значи над Старосел има две яйца. Над Старосел има две яйца, които са, така, допират. И Николай Рюрих е казал, столицата на България трябва да е тук, защото това е едно от най-енергийните места, а не в София. Не знам, те са над Старосел отгоре, едни огромни яйца, които камени. Да, камени са направени, да. Пентаграм, като правиш. Защото лежат на едни други неща. Пентаграм е пентагон, грешка. Пентагон. Да. Добре, а изследвали ли сте западната част на България, там към сръбската граница, от Трън, примерно? Аз съм там Разбойския манастир само съм ходил. Къде беше още? Не, нагоре, горе, разбира се, където е този манастир. О, аз забравих да ви кажа, като говорихме за танците, за Алботинския манастир. Алботинския манастир, който е горе точно в най-горната част на северо-западна България, той е скален манастир с тия стари мистериални вълчи пещери по високото. Всяка година на втория ден от Великден в понеделника там се събират от съседните села всички хора, които имат мъртъвци от последната година, ако е възрастен човек, ако е млад човек, последните 5 години всички носят портретите на покойниците си и като пристигнат там, вървят начало с духовата си музика. В северо-западна България всички имат духови музики там и като пристигнат на това място,
подреждат за музиката, сега застават тия едните и казват, сега ще играем с еди кого си, с техния покойник. Първият човек хваща портрета му, до него се хващат всички, които са, там има съответните дарове, са като на погребение на музикантите, кърпи, на всички се подава да пият, питка, подавка, след което започва истинския такъв, започва хорото, с което те играят заедно с умрелия. Да поиграем с еди кого си. И така те си продължават това нещо и нашите нехайници това нещо много го изстрадвам, защото би трябвало да го обявят за нематериално духовно наследство. Това е оцеляло през хилядолетията като наследство. До кога ще се прави това нещо? Хора от Америка се връщат, за да играят за техния покойник на това. А които нямат възможност, се връщат, изпращат пари, за да се наеми състав, който да изиграе хоро с техния покойник на този ден. И това, а това не е случайно, това е втория ден на Великден, специалния ден. На него се носят иконите на Богородица там, на Кловията от манастира. Това е много специален ден, точно защото това е един след Възкресението, когато той излязал е вече там, той е навън, той е от гроба и по това време на втория ден, след като излиза от гроба Исус, той отива в ада да освободи уния, които са в ада затворените. В нашите черкви е пълно с тия икони. Исус в ада, как е слязал долу да извади. И точно това го отиграват от тата, като те варят от отвъдното един човек, който да поиграе с тях на Великден, за този светъл ден, да поиграят хоро с него. Тия неща са много силни и това нещо е застъпено в богомилската духовна практика. То върви там. То върви и продължава. И го има на всички тези. То затова така е стигнало. Нашите хора много добре са го показали и са го убедили хората, за да може тия паметници, които казвам и в Андора, Лавелия и в Барселона, очевидно не са от времето на богомилите, когато са отишли. Но те продължават да ги помнят. И до сега, като се играе Сардана в Каталуния, те много обичат този танц да го играят. Има и много снимки от такива, които играят пред Саграда Фамилия там. Направо на това място играят. Пак така се хващат винаги мъж, жена, мъж, жена, мъж, жена. А в средата на кръга си се струпват багажа. Ранички, връхни дрехи. Всичко маркира центъра, както е се маркира на покрива на гробницата. Фантастични неща са. Значи света е по-магичен, отколкото човек може да се представи. Удивително магичен. Аз с такива истории... Той защо ми остави това? Да послушва, да не почна да ви го разказвам нещо за вас. Да. Такива неща. Да, фантастично. Гледайте какви ниши отсреща има това. Тези ниши... Ами, то не само за светилище става, ама това, което искам да доразкажа, аз го пазих за фрейса, но понеже имаше напрежение, ще улучат ли мястото шофьорите, и затова реших да го говоря по-нататък. И там има много неща да си казвам. Ама, там най-вляво има едно като стъпала. Най-вляво на скалата. Ей, то не може. Не може в място на такива места да не е използвано такова нещо за свещени цели. То си и от всяка гледна точка върви. Много е. Ще ви разкажа аз за тия на светилище и за тези, защото другото, което има по богомилските стечки, са винаги едни ниши изрязани, но затова нека да влезем в рейса, да го чуят всички. Не бяха ни направили обир в къщи, който аз усещам, че нещо знаково е такова, защото на жена ми бяха обрали. Тя имаше един модел, тя беше много различно. Тя си купуваше само бутикови дрехи, малко дрехи, но само да са много качествени. На нея бяха събрали всичко. Бяха взели само едни току-що купени боти, пишещите ни машини не са пипнати, а по това време те трудно се намираха и се купуваха. И ние си седим така вкъщи сутринта, пием си кафето и аз разправям на жена ми, викаме как мечтая сега да... То беше точно дошло там вече 90-та година, сменеше се времето.
И казвам сега да имам как да застанат зад мен и хора да ми подкрепят. Искам да направя едно издание, което да бъде наистина за духовна култура. Като странична дейност към него да има един клуб, в който да събираме деца, възрастни родители, да говорим за тези неща, да ги правим тия неща. Говорим се за тия неща, пием си кафето и отивам. Ние са редакциите, работим след обяд от 2 часа до вечерта, там до друго е време, защото тогава тикат новините. Отивам на работа и след малко ми звъни този човек, който е мъж на приятелката на жена ми. И вика, може ли да дойдеш да пием някъде едно кафе? Викам, добре, къде? Отивам и сядам и, нали, взимам и кафето и той казва, абе, какво ще кажеш? Е така да имаш едно издание да ти се върди, в което ти да пишеш духовни неща и така да върви. И аз му казах, да, благодаря ти. Просто ме предупреди. И те после иди, приятели, викат да дойдем, ние имаме уреча и ще се... Дай, че после викам пак да ми разбият къщата отново да ги правя, да си стоят там, нека да слушат. Обаче той ме предупреди по много деликатен начин. Просто дойде и ми каза, искаш ли да ти ги направим тия неща, защото я... Това беше такива, живота ми е пълен с истории, нямам, не ми липсват истории, трябва ми време да ги разкажа. Аз и с Димков не мога да разкажа още историите. Периодически хода на изявите тия, когато Грива ме канят с неговата там, Галя ли беше каква би, на техните концерти, като отиде тема Емва, това бе, кога ще ги напишеш тия за Димков? И викам, имам още да пиша за моите неща, които съм се работил цял живот за обредни практики. Не ми се пишат още мемуари, така надявам се, че Бог ще ми даде още време така да ги правя. Тук говориш тук за самотрак и за водата. Говоря за водата, защото тази водата, първо, тя се води универсалния разтворител на планетата. Тя само маслото не може да разтваря и металите. Другото го разтваря. И тя поема от всякъде всевъзможни енергии. Тя се структурира от тези енергии. Тя поема думите, тя поема наричането. От друга страна, другото универсално нещо, което присъства и тук и в целия свят е силиция. Ето го виж в какви каменни структури сме. Тази енергия, която ние тук споделяме срещу нас, тя ни изпраща в обратна посока информация за това, което ние искаме да научим. Аз за това с охота говоря, когато ходим на светилищата за нещата, които знам и нещата, които искам да науча, защото после се оказва, че си ги научил. Ти в момента не разбираш, то не ти идва веднага, нали, чуваш глас и той ти говори. То прониква в тебе, то се свързва с тези структури и в един момент вече ти сядаш и изведнъж викаш, аз отдавна съм разбрал, че не съм толкова сумен, че са ми ги подсказали нещата. И затова и казвам, нали, благодаря ти, че ме поддържите, даже когато има кризисни моменти, както преживях преди 2 години, казвам, Господи, ако още ти трябвам, нали, знаеш, ако не ти трябвам, сега е момента, защото няма да усетя. Нали, и така нататък вървя. Това е за мен част от вярата. Но това не е само това. Виждаш какво беше днеска на светилището. Абе сякаш, от всякъде тия ветрове водят. Това е другата стихия, въздуха. Ами той целият се движи, той не ми даде да се сложа шапката на главата. Да. То първо не беше редно на светилище, ама и освен всичко друго, айде да се каже, че като техен човек може би ще ми простят, обаче не, вятър трябваше да има да върви. Ние живеем, а силиция е във всичко, той е в глината, в почвата, в част от растенията, тя е вече в органичната форма. Той е във всичко. Във всичко е водата. Ние сме гола вода, ако погледнеш като процентно съдържание, защото ми 60-70% вода. Мозъка ни е пълен с вода. Затова и някога говоря по-дълго. По тази причина, нали, ние сме влизаме в такива моменти, ние влизаме в един цикъл, който е първо всеземен, но той става и всекосмически, защото виж ги тия структури. Това всичкото нагоре изстрелва като тия антени нагоре, изпраща тая информация към пространства, които се интересуват от това, което става тук. И затова са носители тая планета с 27,6% от материалите на тая планета са силиции. Това е най-разпространеното след въглеводородите, което сме ние, нашата цивилизация. А Зефот беше от силиции?
А, той е на този... Да. Да, такива. И затова е хубаво, нали, това е важното. Затова са го правили. Разбира се, има си практиките, има си тактиките, има си включително и начина, по който ще ги формулираш нещата, даже с тембъра на гласа, с който ще ги формулираш, без да това не е моя заслуга, но на моя глас реагират. Оказа се, че това случайно го открихме в едно светилище, което аз само веднъж съм водил една група от виделей там. Общо взето го пазя в тайна това светилище, защото е уникално. Много интересно е за нещата, които разказвам. На това място там открихме той един ефект, който иначе е описан само за едно така хипогея, едно светилище, което е подземно в Малта. А то работи на това наше светилище в Източни Родопи. Ние вървим с стопанката на къщата там, в която сме отседнали. Той сме голяма група там, едни хора, които се занимават с, дето ви говорих, с лимеца, с тия производни от лимеца. Там свещена нива се засаждаше до това светилище. Много интересно. Беше самото откриване на светилището. После ще го казвам това, като да сега да не се отклонявам. И ние вървим, аз им отказвах. Те ходят с коли до там. То е малко разстояние, обаче не им се върви пеша. У мен е обратното. Аз смятам, че колкото може, трябва повече да вървиш към светилището пеш, за да можеш така постепенно така по пътя да си разхвърляш тия неща, които носиш от другия свят, от външния свят, и да влезеш вътре готов вече за онова, заради което отиваш. Защото ако влезеш така, скочиш от джипа, влезеш вътре, ти си си още съкъла от джипа. Ти просто нищо не вършиш като хората. И така вървим с нея и минаваме през една нива. То светилището е в дъното на един скален зеолитен масив. Ние вървим през нивата и като пристигам там, и той ми вика, този, който стоеше там пред светилището, не чакаше. Абе, вика, какво е това нещо? Ние сме там на 100-150 метра от светилището. И вика, твоя глас пада отгоре, сякаш от небето, от мегафон върви, а нейният глас не го чувам. А тя гласовита като мене и тя има силен глас, обаче женските гласове чезнат на тия светилища. И в хипогея мъжкият глас се чува на всичките етажи в Малта, там подземното светилище, докато в женския глас изчезва, потъва, пропада. Ами, то да има едно място, където се чуи гласа на мъжа. Защото има един, нали, това по повод на това, че ме занимават сега покрай темата, с която работят, и е поведението на лебновските жени там. Ясно е, че в един момент мъжът ти става непоносим, защото от една страна ти си захранен с едни обещания от него, от друга страна ти си сетил за сума други обещания, които не си му поискала, а той нищо не е изпълнил от тия работи. Ако си много по-серт, най-добре да решиш проблема по по-радикални начини. Да, обаче после идва друг проблем, както разбрахме. Да, явява се. Обаче Бог ги праща пак, ето ги. Те уния заминават, идват там. Посрещат ги на всичко. На всичко отгоре са типични чужденци. Днес ги има, утре ги няма. Няма какво да се разказва, няма какво да остане. Те, че перфектно. Те заминават после за Колхита, там по пътя ще забравят всичко. Те има, чакай ги циклоп, чакай ги какви ли на други изпитания. Он ще се шматка Одисей 10 години там, да се чуди къде да ходи, да не се прибира при неговата Пенелопа. Къде ли не ходи за Валията и се прави, че е много заета. Той обикаля из Средиземно море тук, из района. Обаче, какво да правиш? Само командировъчното се извинява вкъщи, другото не се проща. А затова да се повече нарастват рибарите и лъвджиите при нас, защото те си намират да ходят. Чуй сега къде да ходи. Да. И какво казва Моисей 40 години в пустинята? Той пък шампион. Карал се жена си 40 години в пустинята. Ей, така са, да. Ами... Представи си докъде довеш, трябва да внимаваме. Но... Всем да зачезнат за 23 години. Но пък от друга страна, пък като сега като се интересувам покрай тия истории за тия ангелите и за друго, ами те пък толкова са уважавали жените, толкова са занимавали с тях, че аз най-после разбрах един феномен, който дълго не можех да схвана. Защо жените са толкова религиозни? Ами те общуват интимно с боговете. Те си ги познават като свои.
правят религиозни хора църкви, да. Та, за това са едни нещата са така особени. Но ангели също е интересен, защото предвид нали, техното отношение към земните жени, значи колко да са ангели? И защо да не ли, какво им пречат са ангели от това? Просто цялата работа е, че те са се така превързали. Това никой ни... не са... за духовна връзка, вероятно, ама все пак тя има някакво земно измерение. Къде отиваме ние? Не, те посяват едно такова, едно наследство, което трябва да управлява земята. Защо стои тази претенция до средновековието още за синя кръв, че те са различни от една страна? Макар, че когато почват революциите и се режат глави на крале синя, никой не е опръскан с синя кръв. Обаче, иначе вървят нещата. Другото, което е, че нали, там имаш... вече наистина се зараждат едни такъв един момент на очаквани качества и очаквано поведение, които дават вече модел на сакрални практики за много дълги години. Тези тракийските царе, владетели, те са следвали тази практика, че на тях ним, ако са излезе претенцията, че те са синове на небето и както и нашите царе, и Шишман, там аз му на моето бюро виси Хрисовула му на Рилския манастир, де пише аз в Христа Бога цар на българите, за да доказваш това нещо, ти трябва да... Ти имаш претенцията, че си далечен наследник на уния там ангели отгоре, които са отредени да царуват и съответно, обаче с тях става, от тях не остава нищо после. Те така или иначе, те изчезват и ги няма. И от нашите... Това, което е като кориоз от нашите земи. На нашите земи това не е от нихайство, както опитват някой да ни внушат, че няма, не знаем гроб нито на един наш цар, нито на един наш жрец. Даже не знаем и на Ботев и на Левски гробовите. Да, няма гроба и даже и на цар Борис III, който е от късно време. А това е било част от начина да се покаже, че този човек е от друго измерение, от друго пространство. От него не трябва да остане нищо, не трябва да остане тлен. Както идваш с претенцията, че си от Божиите синове и изведнъж почваш там да те се чуят какво да ти правят трупа сега. Просто проблем. И за това те изчезват тия неща. Изведнъж има символични гробници, вътре са умрели хора и затова са начупени вратите и с тях е зазидена гробницата, защото пред раките, който се е провалило, се погребва. Примерно, като умре война, ножа му, понеже не е успял да го спаси този, нали, махайрата му, кривия нож, той е счупен или е сгънат и е погребан там, защото и той е умрял, той не върши работа. Колко има, като отидете в музеите, ето, примерно на Кабилия, ако отидете в музея, там има един акинак, това е тракийския нож, тракийския меч. Ами той е нагънат, така просто много драматично нагънат, защото той не си е опазил война. Война е разчитал на него. Той е свещено нещо. Те са единство, не случайно си целува, когато ти и до сега стои практиката. Ако някой при мъжете стои и би трябвало да се спазва още тая практика, ако някой ти подари нож, ти целуваш ножа и съответно му даваш едно левче, може да и, обаче се откупваш. Това са духовни практики и те са задължителни. И затова е много следно това, дето ви казвам, не всеки има право да докосва оръжие, защото той ако е от ниска проба, той ще направи беля с него. Той трябва да е достоен човек за него да го има. Субтитры